Както знаете, няма нищо по-отпускащо от природата. Чувате ли това? Усещате ли го? Медитацията беше доста отпускаща. Така е, в душата ми цари мир. И така, къде е сега Рапунцел? Добре! Черните скали ни доведоха до това блато. Но пък хубавото е... надявах се някой да довърши изречението. Вместо мен мястото е гадно. Свободни сте да откриете загадките на гората. Юджин! Да вкусите много местни деликатеси. Не мисля, че искаш да го пиеш, дребосък. Знаете, че казват, което за един е блатна вода, за друг е кристална питейна. Да се насладите на изключителното време, докато изследвате мистериозното място. Приятели, елате тук! Да срещнете очарователни растения, които няма да намерите никъде другаде. Най-приказните цветя, които съм виждала. Толкова са краси, чакайте. Да, гората е пълна с изненади. Кой знае какво ще изскочи? Да! За да научите повече за гората на обречените и седемте кралства, гледайте новите епизоди на Приключенията на Рапунцел и Разбойника по Disney Channel.